Einstein. Браво, гениално, брат. Albert Einstein. Albert Einstein. Albert Einstein. Браво, гениално, брат. Albert Einstein. Ти уча, защото искам да преуспея в живота. Изхождам от моя личен опит. В старото училище ме научиха да бъда креативен. Това умение, тази моя способност успях да развия в това училище. Именно благодарение на добрите ни учители и методите, които предлагат на нас учениците. Ясен ли съм? Да. От всякъде. Аз съм по принцип работохолик. Браво, гениално, брат. Albert Einstein. Химия. Математика. Най-вече съм ориентиран към природните науки, но Честно казано, от една страна обичам природните науки, интересна съм и химия, биология, там дето Кепер, Симеонова, където ги преподават, но в същото време обичам да разтягам околната философия и да Химия, госпожо, обичам ви. За коя става въпрос? За госпожа Симонова, значи вие сте вероятни да знаете. Браво, гениално, брат. Albert Einstein. Една по-английски. Текущи 4, иначе за срока няма. Albert Einstein. Albert Einstein. Не мога да избера. Lamborghini Mercy. Всеки нещо търси. Чабата е моя наркотик. Не. Още. Аз търся тя да каже. Да, взимам ноотропил, чиято основна съставка е пирацетам за болни от Алцхаймер. Марио също си прави партия с него. Баса яко пържи, не се обиждам от мърши. В 7-ми клас, когато изкарах 6 на 0 на изпита. За немската гимназия. Най-доброто чувство идва чак когато свърши. Ами човек трябва да има много качества, да е амбициозен и безмилостен, безкомпромисен, да. Отиваме до супера да вземем нещо. Добре ми се получава. разбира се, че ги съвместявам. Напоследък си разпределям времето много добре и се радвам, че това така се получава наистина страхотно. Супер добре. Супер добре? Да. Оборота, вземете оборота! Немската гимназия е просто страшно даскало, разбираш ли? Брат! Значи това училище, 7-ми клас съм си мечтал за него. Сънувал съм го 2 пъти в седмицата, 3 пъти в 1 час. Отиваме до супера да вземем нещо.